само да ви предупредя от тук нататък. Здравейте хора, здравейте на всички, здравейте приятели. Hello everyone. Това няма да го казвам. В смисъл това е втория ми клип. Няма да го казвам. Значи като чуя някой български ютубър да каже здравейте приятели, здравейте на всички. Всъщност всички български ютубъри го правят. Няма нищо лошо да поздравяваш хората, обаче нещо не ма кефи, брат, не знам що. Казвам се Мартин Друмев и аз, както и вие, сте под карантина и гледате този клип, защото ви е скучно и ви домързя да отворите Google, да прочетете на английски какво може да правите. Не съм копирал всичките неща, копирал съм само няколко от Google, да знаете. Тук съм с пералнята. За хората, които вече ме познават, те знаеха, че аз живея в Елена. Вече не живея в Елена, вече живея в София, живея... Няма ви казвам в кой квартал. Що няма ви казвам, в Младо живея. Преди да продължим с по-шиговитата част, искам да ви кажа нещо относно коронавируса. Добър метод да се запазите е да спите поне по 8-9 часа на ден, да се храните правилно, да не се натъпквате като животни. Вечер може да си правите малко гаргара с ракия с 10-20 грама, после я изпивате. Много важно да проверите, това го правя вече 3 години, имунната ми система е много добре благодарение на това. Цяла зима ходих по къс, сега ще по къс ръкав, хората ми се смяха, казаха, че съм наркоман. Ей, сега видяхте ли като дойде коронавируса, видяхте ли бе? Я да се успокоя малко. Та, ходих по къс, сега ще по къс ръкав, да ми се заздрави имунната система, правих различни видове дишания и също се къпах със студена вода. Това е така наречения Wim Hof метод, може да го проверите, страшно много ще ви помогне дори да имате симптомите на коронавирус, защото знам, че много от вас се притесняват, понеже всички ние гледахме новини и вече имам чувството, че след малко и пералнята ще ми заговори за този коронавирус. Значи всеки момент очаквам да започне да говори, има днеска 34 умрели. Има и много излекувани. В смисъл аз самия говоря постоянно за коронавирус, звъня на майка ми и викам, какво става, как е коронавируса при вас? Тя е като добре, ами при вас как е? Е такива работи, малко хипокрит го раздавам сега. Пазете се, не се притеснявайте от нищо, притесненията също събарят имунната система малко или много. Така че бъдете по-чил и... Нека силата бъде с вас. Друмев Пауър, нека да бъде с вас. Готина тенски. Най-накрая правя бълго на български. Много добре, брат. Първото нещо, което може да правим под карантина вътре в къщи е тренировка. Трябва да тренираме. Статични тренировки, всякакви тренировки. Да прочетем книга, да прочетем някоя статия, да подредим всичките шкафове, всичко. Де що има? Да подредим бюрото си, където цъкате игрички там. Някой ми звъни. Ало, бабо, докъде бяхме стигнали? И пак не затворите звънта. Ще ги откача. За какво са? Да разтегнем след тренировка, малко стречинг да направим. Може да помедитираме, малко може да помогне за имунната система. Ще си починем от този стрес, дед го гледаме по телевизията, ако някой гледа телевизия, защото май беше модерно преди 30 години да гледаме телевизия. Направете си план за бизнеса, който искате да направите много отдавна. Нищо, че няма да се получи, защото след този коронавирус се срине икономиката. Се получи много ясно. Може да подсъкате някой онлайн игричка, аз се върнах много назаде и цъкам в момента му. Някой от вас може би знаят какво е му, това може би е най-старата игра, още по времето на Хана Спарух е била създадена. Му онлайн се казва, трети сезон, много я цъкаме, супер е. Следващата идея, която може да направим в къщи е да си сложим маската, да си сложим ръкавиците, да си сложим защитното облекло и да излезем на терасата. Да си купим тоалетна хартия и да я подритваме, все едно сме на матч. Да си купим 200-300 кг брашно, сирене, леща, боб. Да пинем малко водичка, да хапнем от 200 кг боб, дет сме купили. Да започнем да учим някой нов език. Може да отделим малко време да се попритесняваме дали ще ни лепне този коронавирус или не. Да пуснем една вода. Какво правя, бе, брат? Какво става? Що се прави, че пикая? Може да изгледаме около 100 филма, може да изгледаме 2-3 сериала. Гледайте един от тях да не е дързо си красота, защото с карантина няма ви стигне. Изгледайте някой матч. А, те футбол го спряха, вярно. Следващото, което може да направите е да нарисувате нещо. Може да не сте най-добрите художници, но... Така, преди да покажа какво може да нарисувате, какво може да копирате, всички хора под 18 години да спрат този клип. Сега. Ей го. То пак не се вижда. Не съм от най-добрите художници, но мисля, че ще схванете намека.
Мисля, че се справих доста добре. Направете си списък с идеи, направете си списък с мечтите си, с целите си. Направете някой изкучен YouTube клип като тоя. Пък като направите клипа, пак може да хапнете, пак може да пиенете. Погледайте малко статистики колко хора са умрели от коронавирус. Погледайте малко статистики колко хора са оздравели от коронавирус. Научете се да правите някой магиоснически трик. Абракадабра да ти го... Може би това не е най-добрият трик, който може да научите, ама става. Напишете стихотворение, направете се на рапър и напишете някой рап песен за престъпността в квартала. Дилъри по улицата скитат, туалетна хартия по парапетите. Добре, може да напишете рап песен, ама опитайте. Изгледайте 800 клипа в YouTube, качете някои снимчица в Instagram от банята, от туалетната, послушайте малко музика, хеви метал, рок, чалга, кючеци, техно, хаус, техно, минимал, всичко. Издухайте си носа, кашляйте малко. Докато танцувате, раздавайте малко средни пръсти на фейк постовете във Facebook. Кило доле, кило горе. What is drugs? Следващото не че го препоръчвам, ама повечето ми приятели го правят. Напийте се с ракия. Напсувайте някой на английски. Hey man, fuck you! Напсувайте някой на български. Майка ти да е! Напсувайте някой на холандски. Ебентен му хол! Напсувайте някой на френски. Фил де пит! Напсувайте някой на немски. Фиг диш! Ай сега сме псували. Може да ударим по един здрав следобеден сън. Вече не ходим на работа, така че следобед е време за дрямка. Още едно време възрастните хора са го казали. Следобеда, след обед, като хапнеш, трябва да си починеш. Да събереш сила за вечерта. Като се събудим от световения сън, пак може да хапнем. Пак може да пинем. След като сме се наспали, хапнали, пинали, пуснете телевизора. Ако не, отворете Google, напишете нова TV. Влезте, погледайте малко новини за коронавирус. Направете си експеримент. Ако си ударя главата и тук ще стане ли ти цена? Оооо! Продължаваме напред. Май верно ще ми стане цицина. И като за последно, принтирайте си нещо за отцветяване. Сега ще кажете, Мартине, Друме, Друмев, аз нямам принтер в къщи. А да имаш, брат, да си купил. Да си събирал пари за от закуски и да си купил. Сега, в ней си ял банички, няма да отцветяваш. И както Слави Клашера винаги прави, бонусче накрая, бонусче брат, 50-51. Може да хапнете плодче, може да хапнете един банан голям колкото... Кажете ми думата! Иска! Защото не знаеш, че яденето на банан ще ви бъде толкова интересно. Аз къде да знам? Аз го знаех, щях целият клип банани да ям. Ще аз си поръчам банани от Коста Рика. Еми, се видим в другия клип. Бъдете живи и здрави!